Добър вечер на 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Честит празник! Ето и по-важното от деня. Явор Мичев в топ 100 от 112 000 фотографии в света. Празнично шествие за 24 май в София. Колко струва абитуренския бал? Празничният 24 май бе тържествено отбелязан в Русе и в редица градове в страната. Началото на празника бе поставено с шествие по главната улица на града, по която преминаха ученици от русенските училища, водени от мажоретен състав и от общински духов оркестър. Хиляди пяха „Върви народе възродени“ на площада в Русе. Празникът започна сутринта от русенските училища с награждаване на заслужили учители и ученици с отличен успех. Основно училище Отец Паисий, празникът на буквите започна с гостуването на естрадната звезда Маргарита Хранова. Шествието, предвождано от мажоретен състав и духови оркестър, поведе колоната по главната улица и достигна до площад Свобода, където се проведе и празничния концерт. Чуваме детските гласове на този празник. Виждаме тези вдъхновени очи и тези деца са по нашия път след нас. Така че честит празник на всички, които в сърцето си носят, в душата си носят и, разбира се, говорят прекрасния, чист български език. 24 май за мен е един от най-хубавите празници за целия български народ. Нали? Жена ми е учител, близо колко 50 години вече направи учител. Аз се гордия, че имам такава жена учителка. Значи във вашето семейство винаги е празник на 24? Празник, да, винаги цветя. Да, тя не е минала празник без цвети. Да, винаги цветето първо, тя още къспи, аз отивам купувам цвете и го подарявам. Празник на духовността най-важното, а в нашето съвремие точно тя ни липсва. Всичко е материализирано, всичко е свързано с пари, а тук деца казват да живее културата, просветата и най-вече делото на Кирил и Методий, което направи уникални в Европа. В празничната програма взеха участие състави изпълнители от Общински детски център за култура и изкуство. Засилено полицейско присъствие ще има по магистралите и основните пътища в страната заради 24 май, абитуренските балове и изборите. Движението на тежкотоварни камиони е преустановено до 20 часа тази вечер. Забраната ще важи и в неделя от 16 до 20 часа. Засилен ще бъде контролът с камери за превишена скорост. Повече проверки ще има за шофиране след употреба на алкохол и наркотици, както и заседнали зад волана без шофьорски книжки. Русенец получи световно признание. Явор Мичев влезе в топ 100 на най-добрите фотографи в света. Композициите на аерофотографа му донесоха успех на един от най-големите руски форуми. В надпреварата участваха общо 112 000 фотографи с близо 400 000 фотографии. Най-активно Явор се занимава с аерофотография. Това е сравнително стар жанр, говоря, че такива снимки са правени през годините, само че е било доста по-трудно достъпно всичко, тъй като заснемането от високо е изисквало и по-сериозна техника. През последните, може би, 5 години голямо развитие получиха безпилотните радиоуправляеми платформи, така наречените дронове. И всъщност аз така с по-последни модели, по-съвършени машини развивам точно тази фотография с тях. И всъщност снимам с дрон основно от високо. Този вид фотография позволява заснемането на пейзажи, детайли от ландшафт и дори на телевизионни репортажи. За мен по-атрактивно в днешно време е чисто творческата страна на снимането, а тази свобода на въздушната фотография и представянето на добре познати места по коренно различен начин всъщност е част от фотографското изкуство, тъй като днес фотографията изобщо като изкуство никога не е била по-достъпна. Огромно количество снимки виждаме всеки ден от места от цял свят, така че продължава проблема с това човек да представи нещата по различен ъгъл. Това е основен фактор днес в снимането.
Явор получава редица отличия през годините, но най-голямата награда за фотографа днес е да бъде между 100-те най-добри фотографи в света. Смятам, че влизам в топ 100 е за мен голям успех и радост. Разбира се, всъщност резултатите са точно такива топ 100 снимки, топ 100 фотографии. Мисля, че всеки преминава в живота си през такъв етап да се увлече от фотографското изкуство, с тази разлика, че едни ги напуска, други не, и до живота. Мичев е признат и в сферата на журналистиката с въздушни кадри, а мечтата на фотографа е да направи пътуваща изложба, за да могат заснетите от него моменти да обиколят целия свят. Благотворителен концерт в подкрепа на фондация Александър Русев събра малки и големи в Русе. Организатори на събитието бяха хореографи от Център за спортни дейности в града, а сцената на Дома на културата се оказа тясна за всички, които искаха да бъдат част от каузата на Илиян Русев с кури. Вечерта премина с много танци и настроени. Вижте част от изпълненията на талантите, които успяха да съберат сумата от 2555 лева за водно-рехабилитационен комплекс, предназначен за деца с увреждания. Илиян Русев с кури посрещна всички гости на концерта лично, най-вече децата, на които той помага безвъзмездно вече 5 години. Щастлив се чувствам. Щастлив се чувствам, че има хора, които са причастни, нали, с нашата кауза. Нека във времето да има и други деца, които да могат да ходят така като тяхните безплатно. Нали. Заради това призовавам на всички родители да дойдат. Не знам сега кои ще дойдат по принцип. Надявам се повече. Участниците в концерта са запознати с дейността на Скури, както и разбират проблемите на децата, към които е насочена благотворителната инициатива. В нашата държава много трудно се случват някои неща, за съжаление. С спорта, с базите, с всичко е много трудно. Още повече за децата, които са със специални нужди. Виждайки начина на работа на Скури със специалните деца, от спортния център са категорични, че ще направят всичко, за да помогнат неговата мечта да се осъществи. И много се радваме, че имахме възможност да танцуваме тук на тази сцена и се радваме, че ще можем по някакъв начин да бъдем съпричастни към каузата. За мен е едно голямо удоволствие, което мисля, че ще донесе една радост на едни деца, които наистина имат нужда и които наистина трябва да успеят в едно нещо, в което е самата кауза. Ще покажа няколко танца, които мога. За мен танцуването е страст, която всеки човек би искал да опита. Публиката имаше възможност да се наслади на изпълнения по зумба, спортна аеробика, акробатика, хип-хоп и суинг танци. Радвам се, че с творчеството си по креативен начин успяваме да допринесем за тази кауза, да подпомогнем фондацията на Александър Русев. В края на концерта Скури обяви и събраната сума, която е в размер на 2555 лева. Следват още инициативи, защото каузата на фондацията е с обществено значение за град Русе. А в София празникът бе отбелязан с мащабно шествие. То започна от сградата на президентството и завърши пред паметника на светите братия Кирил и Методий, пред Националната библиотека. Тържествената церемония започна с отслужването на водосвет от духовници на Българската православна църква и събра стотици българи, дошли да почетат делото на славянските първоучители. На шествието присъстваха и вице-президентът Иляна Йотова, генералният секретар на ЮНЕСКО Одри Азуле и президентът Румен Радев, който се обърна към народа с реч, посветена на българската писменост. Защото сме благословени да имаме като покровители светци, дарили ни буквите. И не е случайно, че техните последователи равняваме с апостоли. В нашия български език нашият народ е откривал своето спасение от робството, от мракобесието, от отчаянието. Нерядко преседвана и обругавана, българската писменост се е превърнала в наш щит. Защото дълбоко в темелите на нашата държавност са вградени именно писмеността и духовността.
Към новините от света. Струпване на катерачи образува задръстване на връх Еверест и погуби алпинисти от различни държави. Броят на загиналите на най-високия връх тази седмица достигна 7 човека. Това е повече от общия брой жертви за цялата минала година, информират световните осведомителни агенции. Повечето са загинали от изтощение, измръзване и височинна болест, блокирани в трафика в продължение на часове. Близо 320 алпинисти очаквали реда си подредени един след друг в зона известна като зона на смъртта. Подобряването на метеорологичните условия е накарало мнозина катерачи с разрешение да изкачат върха, да се отправят едновременно към Еверест и това е довело до задръстването. Гласуването на изборите за Европейски парламент продължава и днес в Ирландия и Чехия. Утре правото си на глас ще упражнят в Латвия, Малта и Словакия. Гражданите в останалите страни от Европейския съюз, включително и България, ще гласуват в неделя. Великобритания и Холандия бяха първите, където се проведе евровотът. Кандидатите за Европейски парламент обещаха да намалят икономическия шок, който се очаква да засегне Ирландия, след като най-близкия и търговски партньор Великобритания напусна Европейския съюз. Очаква се Ирландия да получи още две нови места в бъдещия Европарламент след оттеглянето на британските депутати. Ирландия гласува днес и на референдум за реформиране на законите за развод. В Великобритания резултатите от гласуването ще бъдат обявени в неделя. Междувременно са постъпили сигнали, че стотици граждани на страни от Европейския съюз са били върнати от избирателните секции на острова. Според Британската избирателна комисия, правителството не й е дало достатъчно време за подготовка за участието в изборите за Европейски парламент. А премиерът на Великобритания Тереза Мей обяви, че на 7 юни напуска постовете министър-председател и председател на консервативната партия. Тя ще остане в Даунинг Стрит за резултатите от евровота, който се наложи набързо Великобритания да организира. Гласуването за нейн заместник ще започне в седмицата, 10-14 юни. Според закона, лидерът на най-голямата политическа формация в парламента автоматично поема поста премиер на страната. В деня на писмеността едва 5,5% от книжното наследство в България е дигитализирано. Това съобщи за ТВН заместник директорът на регионалната библиотека в Велико Търново, доцент Калина Иванова. В същото време хиляди томове продължават да се съхраняват в стари и влажни помещения, а цифровизацията е единственото спасение за тях. Все повече хора отказват да посещават библиотеките и търсят онлайн издания на любимите си книги. В същото време хиляди безценни произведения могат да бъдат намерени само на хартия. Мога да кажа, че само 5,54% от книжовното наследство в нашите библиотеки е дигитализирано. Това е проблема. Все още няма много добра техника за дигитализация по библиотеките. Много малко библиотеки, и то обществените библиотеки, работят по тези процеси. Все пак библиотеката във Велико Търново е един от добрите примери. Може би милиони страници, които вече са в интернет пространството. А дигитализацията на книгите става все по-необходима в глобализирания свят и обединена Европа. If we digitize old material, ние като извършим дигитализацията на културното наследство, за което питате, и тя вече е в интернет и със свободен достъп, всички в Европа, не само в България, в Холандия, но в Полша, всички държави могат да видят тези артефакти, това наследство, и по този начин те ще осъзнаят, че ние имаме едно общо културно и историческо наследство в Европа. Целта на архиваторите е да изградят обща европейска стратегия за дигитализация. Днес хиляди млади хора ще напуснат завинаги училище и ще го направят в пишни цветове и форми. А често този малък повод за радост и гордост излиза скъпо. Ето каква е цената да си най-красивата абитуриентка. Една голяма част от подготовката за абитуриентския бал е изборът на рокля, а понякога тя може да е любов от пръв поглед. Аз първо я видях в един сайт и ходих в 5 бутика, пробвах над 40 рокли и тази беше последната, която мерих. Най-много ми хареса. След нея пробвах още 2, те просто бледнееха пред нея и не искам, не харесвам шампанско, не харесвам
подря, не харесвам нищо друго. Цената е 900 лева. Примерно бюджет около 500-600, можех да се вместя, но много ми харесвам. А роклята е само една от няколкото, които Катерина ще ползва като абитуриентка. За изпращането, другите неща са ми горе-долу на по-приемливи цени, понеже много ми е скъпа роклята. Тя е около... За изпращането е около 50, обувките също не са, кой знае колко, по 20-30, плюс чанти и те 20-30 и стават едни големи пари. И той не е единствено, после има грим, после има прическа, после има маникюри. За мен той е нещо, което се случва един път и съм съгласна да дам парите повече, отколкото да съм нещо, което ще чувствам добре, но няма да съм красива. Има и разходи за ресторант и дискотека, а заради семейното тържество, в което участват 50 души, сметката стига 4500 лева. Нейната съученичка Кати също се е подготвила с няколко туалета, но според нея 1500 лева ще стигнат за празника. Официалният туалет избрала почти случайно, миналото лято, докато се разхождала с майка си в Слънчев бряг. Реших, че е подходяща за бала. Беше ефтина, хареса ми, видях я. Аз се преснях, че ще загубя супер много време да обикалям някакви други градове за рокли, ще дам супер много пари. А пък майка ми се хареса още две рокли от магазин и просто направиха обща отстъпка, нали? И ми излезе супер ефтина. Тези 1000 лева, които мога да дам за рокля, мога да ги използвам за примерно някакво пътуване. В смисъл, тези неща за мен са малко по-важни, просто не ми се дават толкова много пари, при положение, че мога да изглеждам добре с по-ефтина рокля. Изборът и възможностите на всички са различни, но най-важното е на бала всяко момиче да се чувства като принцеса. На тема спорт. Русе е домакин на финалите на държавното първенство по баскетбол за момичета до 12 години. Те започнаха днес и ще продължат до 27 май. Участват 12 отбора, които са разпределени в две предварителни групи. Девойките от Дунав вече успешно разиграха първата си среща днес, като поведоха Академик 17 с 84 на 30. Мисля да продължа да тренирам и да не спирам и да стана състезателка, надявам се. Няма да спирам с баскетбола, това ми е една от всичките мечти и ще продължавам да тренирам и после ще видим докъде ще стигна. И очакванията ми, днешния матч с очакванията да бием, защото агитката всички разчитат на нас, целия клуб. Треньор на момичетата е Юлия Радева, която умело задържа отбора си в А-група. Преди всичко се опитваме да ги научим да са добри хора, да са дисциплинирани, да не се страхуват в игра изобщо от противника, да са малко по-агресивни в игра, защото те са много такива добри, нежни и в играта като излязат и не могат в общи линии да се справят, но като са малко по-агресивни, по-добре им се получават нещата. Като цяло искаме да ги научим извън залата да са добри хора. Това е нашата цел на всички треньори, които сме в клуба. В края на първенството най-добрите два отбора от всяка група ще бъдат тези, които ще формират финалната четворка, за да се борят за медалите в понеделник. Още информация от Криси Борисова и Уебзона. Добър вечер! Вие сте с Уебзона. Специално в празничния ден съм тук, за да ви информирам за любопитните новини от глобалната мрежа. Днес честваме Деня на славянската писменост и българската просвета и култура. Празник имат народните читалища, българската журналистика и много населени места. Освен това е и Европейски ден на парковете. Въобще, прекрасен и честит ден! Зная, че сте нетърпеливи, затова започвам с първата новина. Учени от Google, работещи съвместно с медицински изследователи, създадоха модел на изкуствен интелект, който открива рак на белите дробове по-ефективно от опитни рентгенолози. Той засича раково образование 5% по-често и е 11% по-вероятно да предотврати фалшиви положителни резултати. Изкуственият интелект е обучаван чрез сканиране на повече от 42 000 рентгенови снимки на над 15 000 пациенти. Моделът изучава данните, за да предскаже дали човек има или ще развие рак на белия дроб, генерирайки оценка на риска и идентифицирайки местоположението на злокачествената тъкан в белите дробове. Това е добра новина за всички.
Добра новина има и за 396 американски ученици. Милиардерът Робърт Смит, познат като един от най-богатите чернокожи американци, ще изплати дълговете на цял випуск студенти. Много от тях дължат десетки хиляди долари за студентски заеми. Финалната сума на задълженията все още не е ясна, но възлизат на десетки милиони долари. Смит направи изненадващо изявление по време на речта си пред завършващите. Решението на милиардера беше посрещнато с бурни овации на крак от всички студенти. Робърт Смит е дълбоко ангажиран в редица инициативи за подпомагане на чернокожите в Съединените щати. Той пожела на студентите попътен вятър във всяко едно начинание, а с делото си ги освободи от финансовото бреме, за да следват мечтите си. Белгийски монаси също последваха мечтата си и възкресиха 220 годишна бира по средновековна рецепта. Монасите в абатство Гримберген дори започват производство на легендарната бира, чиято марка е била въведена в масово производство през 50-те години на 20 век. Те преоткриха оригиналните съставки в книжа от 12 век. Изследванията на методите на средновековните монаси, приготвили бира в манастира Норбертин, отнели 4 години. Манастирът е възстановен след опожаряването му преди векове от френски революционери, но пивоварната и рецептите му се смятаха за изгубени. Новопроизведената бира е с цели 10,8% алкохолно съдържание. Остава да им кажем на здраве! Продължавам с новина, свързана с тайнствения британски художник Банкси. Той публикува видео в социалните мрежи как издига свой щанд на престижно изложение във Венеция, а охраната го гони. Причината била липса на разрешително за изграждането му. На кадрите се вижда човек, за когото се твърди, че е Банкси. Той подрежда голям щанд с картини с маслени бои, които оформят рисунка на яхта в каналите на Венеция. Има и надпис «Венеция с маслени бои». След като е помолен от охраната да напусне заради липса на разрешително, Банкси събира картините си и тръгва, а зад художника се вижда нарисуваната от него яхта. Въпреки видеото обаче, творецът остава анонимен. Не са анонимни обаче художниците, издигнали гигантска скулптура на кит в реални размери. Джоел Дин Стокдил и Юстина Сълникова направили дизайна на скулптурата така, че да изглежда най-реалистично. Те я изваяли от рециклирана пластмаса и творението дори успя да постави световен рекорд на Гинес. Моделът има за цел да фокусира вниманието на обществеността върху проблема с замърсяването на световния океан. Китът е с размери 25,6 метра дължина, 8 метра широчина, като на места достигва до 4 метра височина. От аквариума Монтерей в Сан-Франциско, където беше поставен рекордът, казват, че всяка минута в океана попадат 136 тона пластмаси, каквато е и масата на един син кит. А това е шокиращо много боклук в океаните ни. Накрая, докато сме още на празничната вълна, ще ви припомня, че няма по-евтино развлечение и по-продължително удоволствие от четенето. Вдъхновете се от днешния ден и препознайте книгите. А в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България винаги може да прочетете актуалните новини. Желая ви вълшебен уикенд! Довиждане и до понеделник! Така се разделяме. В неделя на 26 май избираме кой ще управлява бъдещето ни в Европа. Бъдете с нас с извънредното ни студио точно в 20 часа. Хубава празнична вечер, уважаеми зрители!